Часът е 10:10. Здравейте, дами и господа, това е Дарик Радио. Вие сте с подкаст в ефира. Първия ден на месец октомври, сряда. Ще говорим за спорт отново и за това, за което се говори най-много в последните дни и бих казал, може би 10 дни, седмица. Изцяло ни е обхванала волейболната еуфория. Милена Йовчева е звукорежисьор, Юрий Яковлев е видеорежисьор. Може да ни гледате на всички наши платформи, така че е време да ви представя гостът ни. В студиото Петър Стоянов, колега журналист на свободна практика, човек, който умее да пише и който е много близо до волейбола. Не като всички нас или повечето от нас, които сега се включихме в еуфорията, той следи процеса от години и ми е много приятно да го видя тук в студиото. Благодаря ти, че прие първо поканата ни. Здравей, Стефчо, благодаря за поканата. Честит октомври! Да, честито на всички хора, които обичат волейбола и на всички останали, разбира се, които пък обичат България, обичат победите, обичат успехите и вече обичат тези прекрасни млади момчета, които направиха фурор. Първо ще те попитам, как се чувстваш, колкото и клиширано да звучи, след всичко това, което се случи в последните дни? Екзалтиран, ако трябва да обобща с една дума. Аз съпреживях първия медал на България, първия, не в исторически план, но този през 2006. Тогава бях прохождащ журналист, още на 3 години в професията и онези хора тогава, Пламен Константинов, Владо Николов, Матей Казийски, гледах като абсолютни божества, въпреки че бяхме в постоянен контакт с тях. Те в волейбола го има това, че тези хора постоянно могат много лесно да те допуснат до себе си и нещата си вървяха много спокойно и гладко. Тогава пак по нощите ставахме заради този медал и беше наистина абсолютна еуфория. Сега отново по този начин, само че с някакво друго усещане, защото този път гледахме едни момчета, които тепърва има какво да показват в тази игра. И между другото ще се позова на Владо Николов още когато написа книгата си през миналата година. Той каза, този отбор тепърва ще започва да жъне успехи и дори ми се струва, че малко го поизпревариха като прогноза. Факт е, че изглежда така. Пак го казвам не толкова с професионално око, но прескочиха няколко стъпала, така се случи, така се наредиха картите в крайна сметка и изригнаха буквално. От тук насетне какво очакваш да направят тези момчета? Ясно е, че ние сега ще ги затрупаме с едни свръхочаквания. Могат ли да ги съборят според теб? И това ще е най-трудният момент според мен сега. Да се отговори на очакванията, първо. Второ, според мен тези момчета, всяко едно от тях сега ще се сблъска и със славата. И това е другия много важен момент, с който ще трябва да се преборят. И индивидуално, и отборно, и треньора като техен предводител ще трябва този процес да го регулира. Той в голяма степен това го правеше още по време на лятната подготовка, защото тогава журналисти не бяха допускани до отбора, защото имаше едни времена, в които журналистите бяхме постоянно в хотела на националния отбор. Общо взето това да седнеш с някой да си говориш от отбора беше като за добър ден. Нали? Нямаше никакъв проблем. Сега дали това се е отразило на резултатите не мога да кажа, но отбора получи някакво спокойствие от селекционера. Мислеше само за волейбол, изолиран първо от София, защото те проведоха лятната си подготовка в Самоков. И в последствие дори в Филипините колегите, които бяха там, казаха, че не е имало абсолютно никакъв достъп до тях извън залата. Тоест ти можеш да ги видиш слизайки от автобуса, качвайки се на него в микс зоната и около терена и до там. Което може би е някаква тенденция и в другите спортове. Да, така лека по лека го има това. Така по-капсулирани са, повече се изявяват през социалните медии, по-трудни са за интервюране. Макар че факт е това, което каза и ти, че волейболните хора са много по-отворени. Да. Ние тук в тези дни имам чувство, че на когото поискахме, на него се обадихме и той откликна, както кажем, така. Пуснахме Владо Николов след матча с
Чехия, мисля беше, или не, след мач с Щатите, го пуснахме на живо директно, беше в рамките на спортното шоу, директно се включи с видео, обясни, каза, разказа. Владо написа своята книга, ти я спомена. Мисля, че оцели тайминга, защото вече се говори повече за неговите момчета, отколкото за самия Владо Николов. Да, което е супер. И реално това, което се случва като процес в българския волейбол е нещо много хубаво, защото имаме първо младо поколение с хоризонт, да речем 2 олимпийски цикъла, да не казваме повече, но 8 години напред, със сигурност. И същото нещо се случва горе-долу и в женското направление, макар че там все още чакаме резултата при жените. Много са пресни още, млади са момичета, те са девойки на практика. Каза за 2 олимпийски цикъла, сега даже вчера тук ги слушах, връщах се от Пловдив, бях на матч и колегите Иво и Дарко говориха, коментираха колега, който е задал въпрос на Бленджини да очакваме ли олимпийски медал и треньорът е казал, че първо се класираме на Олимпиадата. Нека разкажем още веднъж какъв е процеса, за да се класираме на Олимпийските игри, тъй като не е толкова просто, колкото изглежда. Сега втори си света, не значи, че си на Олимпиада, което е малко странно, но има регламент очевидно. Има и регламента за мен не е особено умен от гледна точка на това, че световните първенства вече бяха направени в цикъл от 2 години. Не както преди на 4. Тоест ще има още едно световно, което ще бъде в Полша 2027 година и първите 3 отбора от него ще печелят правото да отидат на Олимпиадата в Лос-Анджелис. Преди това обаче на европейското и изобщо на континенталните шампионати до година България е съдомакин всъщност на това, което е през 2026. Италия, Финландия, Румъния, като финалната четворка ще бъде в Италия. Нашите играят във Варна предварителната група до четвъртфиналите. Оттам нататък Италия приема финалната четворка. Европейският шампион отива директно на Олимпиада, както и всички останали континентални шампиони, общо 5. С домакините от Съединените щати стават 6. С първите 3 от световното първенство 9. Сега има и още един момент, че ако случайно европейския шампион или южноамериканския или северноамериканския е в тройката на световното, тогава това нещо слиза надолу. Тоест втория, който е на европейско, ако да речем Италия... Не. Това вече е при световното. Тоест четвъртия, 5 или 6 от световното могат дори да вземат квота за Олимпиада. И оттам нататък останалите квоти, които ще се разпределят след края на Лигата на нациите през 2028 година по ранглиста. Заради това от 2 години се говори колко важно е да се печели абсолютно всеки матч без значение. Няма вече подобен матч с щампа матч без значение, защото всеки матч дава или ти взема точки за световната ранглиста. И заради това ще бъде изключително важно да сме, да кажем, топ 8 в света. Да, ние направихме голям скок на това световно в Филипините. Имаше ли криза в българския волейбол? Защото сега всички виждаме лъскавата част, успеха, тези прекрасни и готини момчета, но имаше ли период на криза? Защото резултатите не бяха окей. Имаше и то сякаш се следва някаква цикличност. Поне аз така го виждам. Големите резултати на предишния отбор дойдоха някъде 2005-та той загадна, че е готов за нещо голямо. 2006-та дойде медала на световното в Япония. 2007 беше медал от Световната купа и класирането за Олимпиадата. Олимпиада в Пекин и медал в Турция на Европейското 2009. След това се изиграха няколко финални четворки, включително и Олимпиадата в Лондон. И 2015 горе-долу беше лебедовата песен сякаш на това поколение. Оттам нататък станахме малко боксова круша, за съжаление. Логично ли е това нещо да има цикличност? Все пак говорим и за поколения сега. Има ли таланти, няма ли? За мен да. За мен да, защото в България в крайна сметка избора не е безконечен. Не е 150 милиона Русия или 220 милиона Бразилия, от които мога да избираш
от 100 000 професионални спортисти. Да, примерно. Да. Както беше казал Владо Николов, в Бразилия има повече волейболисти, отколкото в България комунисти. И... Слава Богу, от гледна точка на бразилците. И по принцип. И това нещо с поколенията, между другото, сега се вижда в сръбския отбор, защото Сърбия беше силна няколко поколения поред. И имах един разговор с Владимир Гръбич, олимпийския шампион от 2000-та година, който... Той сега води Полша, нали? Не, това е братно. Братно, добре, окей. Да, Ето, виж, личи си кой така. Ваня Гръбич, понеже беше опозиция на федерацията в Сърбия тогава, и той беше един от малкото хора, които си позволяваха дори в международен аспект да критикуват президента Александър Боричич за политиката, и той още, това е било 2017-18 каза, на сръбския волейбол му предстоят много тежки години, защото не излиза нищо от подрастващите. И това стана факт първо на Лигата на нациите, където те се бореха за оцеляване едва ли не. И сега и на световното, където отпаднаха на осмина финала, те съвсем спокойно можеше да отпаднат и в групите, защото победиха Бразилия малко по стечение на обстоятелствата. Има една тема, която става малко в страни след успеха на националния отбор. Това е, че имаше и втори отбор, който се подготвя паралелно. Не знам точно каква е системата, но имаме ли дълбочина, както се казва в футбола, в състава? Имаше ли момчета, които можеше да са на това световно, но просто групата е от 14 човека и няма как? Не. Дори ако ти направи впечатление на това световно, почти през цялата част го изиграхме с 7 души. Да, влизаха с много важен принос, трябва да кажем, особено Георги Татаров на четвъртфинала срещу Съединените щати. Но като цяло ние играхме с доста ограничен състав, което е супер на фона на резултата, който се изкара, защото да направиш подобен резултат с този потенциал и използвайки почти доминантно само 7 души е изключително. Защото имаш много дълъг шампионат, но същевременно много нагъсто подредени мачовете. Второ, ти в крайна сметка не може и да ротираш много. Младостта в такъв шампионат от една страна е липса на опит. Обаче от друга страна е по-бързо възстановяване, по-свежи хора. Точно така. Това голяма роля ли имаше според мен? Имаше, да. Имаше според мен, защото точно за това, за което ти казвам. Защото когато имаш само 7 души и разчиташ основно на тях, те трябва да са готови за следващия матч, който е след 2 дни. Тоест ти единия ден, особено след този срещу Съединените щати, ти си тотално емоционално изцеден. Пък и физически. И физически. Геймов матч. И това нещо, между другото, се отрази в края на Лигата на нациите, където не успяхме да се класираме за осмина финалите, защото след един изключителен матч срещу Полша в Гданск, където победихме с 3-2, играчите просто не бяха спали през нощта от емоции и на другия ден Иран ни попиля. Ние просто не можахме емоционално да излезем от ситуацията, докато сега поне имаше един ден между матча с Съединените щати и този с Чехия, защото при тези момчета, според мен, физическата умора не е толкова голяма, колкото психическата обикновено, защото при тях небето е границата, или sky is the limit, ако използваме английската терминология. Те самите, според мен, в началото на шампионата не знаеха докъде могат да стигнат и това беше освобождаващия фактор. Какъв е потенциал според теб на тези играчи? Някои са неприлично млади. Сега разпределител на 17 или на колко е? На 18? Сега ще направи 19. 19, да. Мони Николов, брат му също е доста млад. И другите момчета, Либерото, имаш от Пейката, Антов е много млад, да не ги изброявам сигурно. И другите не са престарели, имат няколко момчета са 96-ти набор, таман са в силата си. Кога според теб ще е пика на това поколение? Като резултат, нищо чудно и да е сега, но като игра. Първия пик би трябвало да е на Олимпиадата в Лос-Анджелис. Такава беше и целта изобщо, когато Бленджини пое отбора. Това беше хоризонта и това беше първата цел. Въпреки че тогава, трябва да кажем, дори за волейболните хора изглеждаше малко пресилено. Не, но в рубриката пожелателно, да. Със сигурност някои хора са виждали по-напред в бъдещето, за щастие, но повечето не са си го представили.
Има ли визионери в българския волейбол? Със сигурност да. И според мен един от тях е Владо Николов, защото всичко това, което се случи в Левски, защото в момента този национален отбор е проекция на Левски, не искам да залитаме в някакви клубни пристрастия или фаворизирания. Ми е най-лесно да тръгна в тези пристрастия, но наистина успеха е общо национален. Точно. И е на тях всъщност. Не е наш, защото ние нищо не сме направили и държавата почти нищо не е направила, да не кажем сигурно и нищо. Направо нищо, да. Да, направо нищо, освен че сега тук се напънаха накрая. Но това, което направиха като организация, като клуб, аз преди седмица говорих с Давид Давидов, понеже много се запалих по волейболната тема и мисля, че то там се корени в тези хора. Те направиха тази революция, ако мога да я нарека. Да, този процес, понеже също го проследихме, в Левски в началото не тръгнаха много добре нещата. На те 5-6 години нямаха успехи. Не можеха да хванат ръка. Левски вървеше и отпадаше на четвърт финал на първенството, при положение, че се инвестираха сериозни пари. Владо се пробва като старши треньор, в един момент каза: аз за тази работа не ставам и слизам. Което е много рядко се случва някой човек с подобна визитка да каже: аз за това нещо не ставам и си тръгвам. Нали? Ние, за съжаление, не само в спорта, в много сектори хората някакси не могат да си преглътнат тегото и да кажат: аз за това нещо не ставам. Този ред на мисли ми е много интересно твоето мнение. Аз преди време го бях молил да ми гостува, не помня точно къде и какво беше, но не му се искаше на човека да вземе думата и не съм го и чул сега покрай всичко това на Ники Желязков. Защото той е човекът, който тренираше тези момчета в Левски, тази част от отбора, които не са само оттам, но голямата част са оттам. И беше треньор на националния отбор, когато резултатите бяха лоши, но пък се подмладяваше поголовно. В смисъл, тогава се каза, то беше политика според мен. Ще играят тези млади момчета, каквото и да ни коства. Да. Ники също е с принос. Много сериозен, защото реално той даде път в мъжкия волейбол на голяма част от тези момчета. На Симеон Николов, на Антов, на Палев, който е втори разпределител, на Дамян Колев. Либерото, да. Да, може би пропускам някой. На Алекс в някаква степен или... Алекс по-скоро не игра толкова в мъжкия отбор с подобна роля. Той отиде в Съединените щати и след това изведнъж стана национал. Не казвам изведнъж, абсолютно заслужено. Но той нямаше момента на наслада в българския шампионат, т.е. да вземе титла тук, да се сбие за златото и така нататък. При него пък крачката беше още по-голяма, защото той скочи в Съединените щати, стана новобранец на годината, стана най-добър играч на годината, за пръв път изобщо Rookie of the Year да стане играч на годината. След това също го повтори Мони 3 години по-късно. Отбора му игра финал и след това отида в един от най-силните отбори в Европа изобщо, което уникален скок отново. Аз като му слушам интервюта на Алекс специално, ако си затвориш очите и не гледаш монитора, ако е телевизионен интервю, сега слушаш Владо Николов. Той има подобен тембър и изказ. Това момче претърпя и сериозна контузия. И операция. Да, предполагам, че си проследил процеса по-така мащабно. Какво му е коствало според теб, за да стигне до тук да е топ-разпределител и за мен може би беше най-голямата звезда в нашия отбор. Без да подценявам брат му, който е изключителен талант очевидно, но Алекс показа някаква тежка психическа устойчивост. Огромна психическа устойчивост, огромна физическа и страшна воля. Значи, аз си спомням, когато той си дойде миналата година от Италия, някъде беше май месец, прожектираха един филм за Левски в залата на сините в София. Той почти не можеше да ходи. Тогава се беше решило, че евентуално ще се пробва с някаква алтернативна терапия. Беше в кръста, ако не греши или нещо такова. Да. Дискова херния, което е брутално за волейболист, но е много често срещано. Да. Опита се с някаква алтернативна терапия. В един момент се каза, не, трябва да има хирургическа намеса. И в началото на тази година бях на финалите на Купата на Италия, които отбора на Алекс спечели, въпреки че беше
третия фаворит, така да го кажем, от четирите отбора. Той беше с третите най-високи шансове. И си говорихме много точно за това с него. Той ми каза, имаше един момент, в който лекарите ми казаха, ти не е много сигурно, че ще играеш волейбол. Не съм сигурен каква трябва да ти е главата да го чуеш това нещо и да кажеш, аз всъщност ще играя и нещата ще се случат. И тази купа на Италия, според мен, му беше първото доказателство пред него самия, че нещата ще се получат. И другото нещо го каза неговата приятелка, защото тя пък е най-близо до него и знае какви нощи са изкарвали безсънни, с болка, с всякаква борба такава вътрешна за това дали ще можеш изобщо. Миналата седмица, когато говорих с Давид Давидов, каза, че той явно имал и друг такъв момент за волейбола, дали ще стане или дали няма, защото първоначалните данни, така да се каже, са били, че няма да израсне много висок. Имало изследвания, са правили, че ще бъде около 1,92-93, нали, в волейбола. Това е проблем, освен ако не си... Вече е проблем, да. Вече е проблем. Може би либерото само може да си позволи. Той пък ще е много висок за тази позиция. Така че очевидно е имало с какво да се бори до този момент и не всичко е било цветя и рози, така да се каже. При брат му обаче някакси той пък си има осанка на звезда, това момче. Да. Побърка ги Филипините. Според мен в Филипините половината момичета са влюбени в него. Не само той, според мен, където и да отиде това нещо го прави. Той сега в момента май е с 1,5 милиона последователи в TikTok, 500 хиляди в Instagram, другите вече не ги знам, но това е някакво... Как ще го опазиме това момче, ако мога да кажа? В смисъл, че когато си толкова млад и си така звезда, пък това е голямо предизвикателство. Според мен той вече се опази. Защото... Сам си го... Да, няма нужда да го пазим ние, той се опази. Да, защото реално тази слава го застигна още в Съединените щати по време на сезона. И аз си мислех, че ако има някакъв срив, изобщо ако има, аз не съм вярвал, че ще има, защото познавам и семейството на Владо, момчетата ги познавам Алекс повече отколкото Мони, но него покрай приятели и близки до семейството пак знам що за характер е. Не ми мина през ума, че много ще се главозамая и така нататък. Той, което пак е изключително за похвала, защото ти нали си представяш си на 18 години и изведнъж 1,5 милиона души последователи, в залата 20 хиляди пищат за тебе всеки матч, в Инстаграм те следват всякакви, пишат ти вероятно всякакви неща и ти много лесно мога да залитнеш и да кажеш, аз съм си стигнал вече там, където ми трябва, обаче при него също е друго. С Мони, между другото, миналата година, точно преди да замине за щатите, правихме едно интервю и той ми каза тогава, с абсолютно равен тон и сякаш ми каза, тая година идеята ми е да изиграя 6 мача. Каза, целта ми е да стана най-добрия разпределител в света. И той ще стане, да е жив и здрав, според мен, до 3-4 години. Уникален играч самия той като визия на играта. Просто 1-2 хода е напред винаги. Така е. С страхотните физически данни, които има, много висок за позицията. Да. Аз съм говорил с така и волейболни хора, които казват, това не съм сигурен дали е за разпределител точно, не е ли диагонал, но явно, според мен може и това и това. Аз не съм виждал преди разпределител с толкова много точки по време на матч, нали, най-лъишки казано. Имало въпросът е, че той самия си настоява да е разпределител. Иначе той е наясно, че ще може да играе и като диагонал. Да. Защото при него волейбола блика. Той е по-талантливи от двамата братя, ако може да се... Или е неудобно. Не бих правил такова сравнение, честно казвам. За Владо Николов всичко е казано, но това неговата съпруга е, как да кажа, последните дни беше майката на нацията. С две прекрасни момчета, които направиха фурор. Каква е тази жена? Познаваш ли я нея? Ти каза, че познаваш семейството. Как тя успява да ги изхраните? Те има още 2 деца, нали? Как успява да ги изхрани, да ги направи, да ги възпита? Разбира се, с помощта и на Владо Николов. С Май и с Владо, общо дето сме в някакъв контакт. Тогава бяха различни мрежите. Ако
Сигурно по скайпа сте по-младите си писали. По ICQ дори, не знам дали помниш, че имаше такова нещо. Динозаврите сега ще се размърдат пред радиоприемника, ама да, по скайп се чувахме, когато Владо играеше във Франция, след това в Япония. Супер сплотено семейство, то си личи между другото. И това, което най-много ми харесва е, че те продължават и самия Владо, и Майя, защото Майя е с огромен принос за това нещо. Продължават много да възпитават любовта към родината, защото Владо можеше да живее където си иска след края на кариерата. Но реши, че ще дойде тук, ще се пробва тук, мина през много трънлив път, пак позовавайки се на книгата, защото аз някои от нещата, които прочетох, не ги знаех. Аз я прочетох, интересна е. В смисъл, сега пък хората, които са се запали покрай волейбола, тя може да направи и нов тираж така. По-актуално няма как да е. И не, че и правя реклама, мен много ме изкефи книгата. Дори отидох на едно събитие да ми я разпише Вал Николов. Ние не се познаваме, както ти се познава с тях. Знаеш, че нашите ресори и спортове, които отразяваме, са други. Но книгата направо е много интересна и нищо не е спестено. Има си и пиперливата част. Да. Има хора, които се наричат с инициали само, което окей, малко. Но той Владо си е чешици е малко. Сега няма какво да си кривим душата. Но много малко хора пак ще си позволят това да го направят публично. Абсолютно. В смисъл, затова пак се иска нещо. Така е. Пускаме едни реклами, след което ще продължим разговора. Вие сте с Дарик Кралю и подкаст в ефира. Милена Йовчева е звукорежисьор, Юрий Яковлев видеорежисьор. Може да ни гледате на всички наши платформи. Продължаваме разговора с колегата журналист Петър Стоянов, човек, който е свързан с волейболната игра. Отразява от доста години. Говорихме доста за фамилия Николови, но да обърнем внимание и на другите момчета, разбира се. Кой беше изненадата според теб на турнира от нашите? Кой направи така? Изгря ли някой? Защото братята си ги знаехме от преди това, те избухнаха, но някой така като изненада може ли да маркираме в отбора? Изгря отбора. И за мен това е най-важното нещо, защото това, което видяхме, беше страхотна отборна игра от първия до последния ден и това е най-голямото богатство, което можем да имаме. Да, Мони и Алекс са най-разпознаваемите по ред причини. Да, това са двамата лидери, защото всеки отбор трябва да има лидери, но важното нещо беше отбора. Във всеки един от мачовете отбора беше този, който теглеше нещата напред. И най-хубавия пример за това е четвъртфинала срещу Съединените щати, където на Алекс не му тръгна играта в началото. Американците тотално го бяха прочели точки в първите два гейма. След това обаче той пък започна да дърпа отбора нагоре и каза нещо много важно след мача, че отбора е бил този, който го е изтеглил, за да може в крайна сметка и той пък да помогне. Има някаква взаимопомощ постоянна. Има наистина отборното начало е водещо, което е страхотно. Сега това според мен ще бъде другото голямо предизвикателство пред тези момчета, защото до този момент те нямаха какво да делят. От тях не се очакваше нищо. Каквото и да стане, щеше да е добре дошло. От тук нататък обаче те са световни вице-шампиони. Всеки от тях ще е бил погален от славата малко или много. Едни повече, други по-малко. Не казвам заслужено, незаслужено. Но от тук нататък това ще бъде другия голям въпрос. Как всеки от тях ще продължава да потиска егото си в името на отбора. И това според мен ще бъде и разковничето за следващите високи резултати. Защото ако до сега нямаха какво да делят, сега вече има разлика. Това, което най-много ми харесва още в този отбор е, че са много готини момчета, много добри момчета. Тоест те не са как да го кажа, много земни, повечето са приятели, което е също много важно. Някаква част от тях са учили заедно, играли са в Левски. Те са израснали заедно. И сега просто си върват по пътя.
така е, защото егото си казва своята дума. Тук наистина е големият изпит сега, който чакаме да видим, защото може пък това да е нова генерация и да не са такива като предните. Така си мисля, Надявам в интерес на истината. Това е моето усещане, защото наистина има някаква смяна на чипа, което се видя още и по време на това световно. Защото тези обрата, който направихме срещу Съединените щати, матча с Чехия, който взехме обикновено полуфинала, ни беше проблем. На който и да е турнир. Да. И без значение от съперника. Да, Чехия е най-слабият отбор, който сме срещали на полуфинали на подобно първенство, със сигурност. Но аз се сещам, понеже съм проследил последните 3 полуфинала на този отбор. И там все нещо имаше, което, наречем 2009-та, този отбор беше готов да стане европейски шампион. Обаче на полуфинала в Турция нещо, той спря да играе. Нали? Ние не дадохме изобщо игра. Нещо се случи генерално в психиката. В Япония на световното първенство през 2006 пак имаше един мини момент, който да се хване. А тези момчета някакси знаят, че нямаш право на отстъпление. И се бият до край. През годините сме имали големи генерации. Аз първата, която помня е още когато играха Любо Ганев, Димо Тонев, после така споменахме ги всичките. Имаше в един подкаст колеги бяха говорили с Владо Николов и го бяха питали, видя го като Рио, като изрязано видео. Имахте ли проблеми с Пламен Константинов? И той каза, какви проблеми могат да имат двама души, които не си говорят? Как да имаме проблем, ние не си говорим? И нали, такива истории. Все хора с голямо самочувствие. Дано тези момчета не стигат до подобни моменти, макар че това не винаги пречи на играта. Да. Но те наистина в момента ни дават пример дори как трябва да се държиме като хора. Да. Как трябва да приемем успеха. Как може да останем земни и нормални. Надявам се по-дълго да се случи. Ясно е, не може да ги съдиме дори да ковирнат малко наследствата, защото те са човешки същества, не са роботи. Те са млади хора, самочувствието. То върви с успеха ръка за ръка. Деца вика, сега и някой лев ще изкарат, ще отидат в по-добри отбори и те го заслужават, разбира се. Да. Но ако успеят да запазят тази изключителна симпатия, която тя блика буквално от тях. Вчера сега Алекс Николов, той пребил целия свят на волейбол, излиза и вика, това са моите хора, моите приятели са тези. Ролята на треньора очевидно е огромна. Той ли го направи този колектив според теб? И понеже с Давид Давидов говорихме, той каза, че самия Бленджини сам е поискал да води отбора. Казва, дайте ми го този национален отбор, има голям потенциал тук. Да, но има два момента тук. Mm-hmm. Първо, че този колектив го е имало и преди него, поне с групата, която е около Левски. Въпросът е, че той първо успя да селектира отбора не само като волейболни единици, но и като хора, защото това е много важно. И след това вече този отбор му повярва. Това е другото нещо, което много хора пропускат, защото знаеш, понеже следиш и другия спорт, има отбори, треньори, играчи, в които нещата не се получават, защото играчите просто не вярват на треньора. Казват, той ми казва някакви неща, които аз не вярвам, че ще се заработят и ти не даваш максимума и в един момент резултат няма, в крайна сметка. Тук, според мен, вярата е от ден първи и пак ако се върнем към един пасаж от книгата, което край спираме да рекламираме, но е много важен момент. Това вече стана много разпространено сега в социалките напоследък. За миналогодишния лагер в Пазарджик, в който на 45 градуса отбора тренира без да измрънка нищо и той каза, ако в италианския отбор това се беше случило, капитана щеше да дойде с още един-двама по-смели и да каже, тренер, приключваме тук. Няма кой да тренира на 45 градуса. Да.
Това той тогава казва, това са хората, да знаеш, той го казва на Вал Николов. С които отивам на война. Хора, да. с тези отивам. Да. Ами, това пак е много показателно, защото тук много обичаме, нали, то вечния сблъсък на поколенията, младите срещу тези по-старите казват, нали, това е момента, в който почваш да остаряваш, като кажеш, това поколение, те не стават, те са еди какви си, еди защо си. И така битува едно мнение, че много лесно се пречупват, че няма този характер. Обаче ето виждаме едни супер млади момчета, които имат характер, които тренираха в залата на 45 градуса, где треньора казва, аз не можех да дишам, те как тренираха, но никой не казва нищо. Тренират по 4 часа на ден. Когато има някаква цел, тези хора са способни да я гонат, явно. Да, и още по-сладкото е, това ми направи впечатление на вчерашното посрещане на събитието около Александър Невски. Всичките тия момчета, те изживяха някакъв техен личен си екстаз. То си личеше в лицата им. Защото на тия години цялата страна да говори за тебе, толкова топло да те посрещат, деца да плачат, клаксони, Пищат, хиляди момичета, души на площада. И едното нещо, което казаха момчета, бяха, след като видяхме това нещо, ще сме мотивирани всяка година да сме тук, на това място. И те знаят, че това нещо ще стане пак с много блъскане в залата. А има ли вариант, мисля, че Любо Ганев го каза, вариант евентуално да си играят София мачовете? Или трудно е да кажеш, не, ние искаме преместете? Струва ми се много трудно. Любо, не знам дали не го каза малко, за да не сваля еуфорията, но според мен, понеже това нещо, ако не се лъжа, още преди 2 години беше спечелен на кандидатурата, не става така преместването. Или трябва да има много основателна причина, като залата не е построена. Както беше случая с Бургас преди някакво време. И според мен е важно да кажем нещо и да го подчертаем дебело, че публиката във Варна е доказана марка. Така Ние помниме кога се игра Световната лига в Двореца на културата и спорта, или как се казваше във Варна. Залата, старата, и там се играеха мачовете и варненската публика се знаеше, че прави страшна... А пък и кога е първенството? Като... Края на август, началото на септември. Цяла България ще е на морето. Нарисувано е, да. Няма да е в Гърция цяла, нали? Не цялата, защото повечето е в Гърция, но тези, които са на нашото море, ще е нарисувано наистина. Така че да не заблуждаваме хората, най-вероятно ще си бъде във Варна, както си е и редно според мен. Така мисля, това е личното ми мнение, не искам нали, може и да има някаква приятна изненада, но трябва да кажем и нещо друго. В София залата се пълни, когато имаме резултат. Ако нямаме резултат, не е много добре. Във Варна се пълни и да нямаме резултат. Да. Това е съществената разлика, защото в София, ако дойдат 4000 души, Арена Армеец изглежда като някакъв хамбар празен, докато във Варна 4000 вече почва да ги стяга съперниците тук около гушката. Да. Много е важно да коментираме и друго. То е свързано с това тук насетне какво ще се прави. Може ли всичко това да запали някаква еуфория и да кажем всички по-снажни, по-високи момичета и момчета да се запалят по спорта? Това е първата стъпка и според мен това нещо ще стане. Въпросът е, че всички тези запалени трябва да имат условия. Mm-hmm. Да, условия има на някои места, но трябва да има условия на повече места. И затова сега важният момент е, който между другото някаква част от волейболните хора вече започват да повдигат като тема, включително и един от, може би, най-успешният ни треньор в чужбина, Радостин Стойчев, преди 2 дни. Ти имаше интервю с него в тема спорт, да кажем. Да, политиците, които сега тичат да дават плакети, да се снимат и така нататък, могат да вземат някакви решения, които да са свързани с създаването на условия за волейбол, защото, както се вижда, тази страна има потенциал за този спорт. Има капацитет, има традиции, т.е. ти имаш важните компоненти, основите, така имаш да се основите, имаш специалисти, които да ги развиват
и ти трябва да създадеш условия. И тук е много важно да, поне според мен, ти може си на друго мнение, да уточним нещо. Тук не е номера да направим някакви мегаломански зали, от които да откраднем повече пари, това го казвам аз, отколкото да направим функционални зали, в които да се тренира, да се развиват децата, да се по центровете да се направи, ако не звучи много купешко, нали, където се играе повече волейбол. Сега ще пуснем едни реклами, ще питам след това, защото няколко пъти споменахме Левски. Има ли други места, на които да се развива добре волейбола и да ги дадем и тях като пример, ако намерим такива, разбира се, ситуации. Вие сте с Дарик Радио. Сега продължаваме с реклами и после още от разговора с колегата журналист Петър Стоянов. Вие сте с Дарик Радио и подкаст в ефира. Милена Йовчева е звукорежисьор, Юрий Яковлев видеорежисьор. Може да ни гледате на всички наши платформи. Аз съм Стефан Стоянов, до мен е колегата Петър Стоянов, с когото говорим за големия триумф на българския волейбол и цялата тази сладка еуфория, която ни заля в последните дни. Преди малко получих обаждане и ми казаха, че в Разлог се строи зала в момента. То е традиционен край във волейбола. Пирин Разлог, мисля, че са отбор, който играе редовно винаги всъщност играе в елита. Така че някъде строят, но мисля, че ще се завърти колелото, така да се каже, в това отношение, инфраструктурно да се подобрим и да... Четохте интервюто с Радо Стойчев. Той говори за ученическия спорт, не само волейбол, вероятно визира и другите игри, които да се развиват децата. Може ли всичко това да бъде един трамплин за... Или тук гадаем вече дали политиците и тези, от които зависи, ще го направят. Не само да се тупат, че са се снимали с този или онзи. Скептично настроен съм. Според мен може да е трамплин за волейбола, за другите спортове не вярвам, честно ти казвам. За волейбола най-малкото, защото всяко едно от децата, които е скачало онзи ден пред телевизора и е било в залата, т.е. било е на площада, казва, аз някой ден искам да съм там. Тоест, видяло е, че тия герои съществуват и говорят техния език, израснали са на същите улици и така нататък, някой от тях не, но някакси пътя изглежда по-постижим според мен, отколкото да гледаш Меси и да кажеш, искам аз да стана Меси. Според мен в България някакси трябва да се насочиме точно към спортовете, които сме традиционно силни, където си имаме традиции, където има специалисти, където има поле за развитие и питаме от деве за това къде евентуално има центрове. За залата с Разлог, в Разлог трябва да ти кажа, че през 2009 година бях канен на една първа копка за зала в Разлог. Тази зала 25-та сме, към края. Както и да е, но Разлог го казваме с абсолютно уважение към клуба и отбора, защото те поддържат волейбол в този малък планински град. Ента година вече в елита дават някакви хора с скромни условия. Тоест, ти не трябва да инвестираш някакви сензационни пари, за да може едни деца да тренират там, да им осигуриш прилична зала, топла все пак, да има душове. Не се иска кой знае колко. Топките да са топки, екипчета и всичко, което е. Базови условия. Къде друга да е правят добър волейбол в България? За Левски е ясно, те са пример, еталон. Но... Тук ми се ще да кажа няколко думи за един човек, който е далече от прожекторите сега в момента, но има огромен принос за създаването на някаква част от тия хора. И той се казва Мирослав Живков. Този човек с проекта си в Добрич даде път на хора като Илия Петков и като Мартин Атанасов. От Добрич тръгна Дамян Колев. Общо взето 4 човека. Не е никак малко. Тръгнаха от Добрич и от този проект, който там вървеше няколко години поред по много добър начин. До момента, в който започнаха да свършват парите. Сега Миро е в Стара Загора и оттам вече също започват да излизат читави момчета. Едно от тях е Руси Желев, който беше на световното. Друго от тях се казва Жасмин Величков и сега отива в Италия да играе в Монца, макар че колко ще играе не е много сигурно, защото той е твърде малък, според мен много рано избяга, за да се бие там в големите шамари, защото в Италия е много
много жестока конкуренция и за да отидеш трябва поне в България вече да си станал, да си се наложил и да си вече да си постигнал някакви успехи, да си загубил някакви важни мачове и тогава да отидеш. Това е между другото грешката, която много често правят българските млади волейболисти с талант. Отиват някъде, за където още не са. А тук е много важно да ги съветва някой да... Те предполагам, някои ги съветват, ама не всички казват добре. Да, може би някакъв друг интерес се гони, нямам представа. Хубаво е, че ги споменахме тези неща. Години наред имаше хегемония в българския волейбол. Дело на Хебър Пазарджик. Там всичко приключи от много огромен такъв проект. Очевидно на база община и тежко финансиране, защото там се взимаше и чуждестранни играчи, и ветерани се връщаха, играеха много класни състезатели. Там музиката спря, както не има отбор, мисля, че... Политическия балон се спука там, да. Това е най-жалкото, че не се използва този импулс, за да започне някаква школа да се изгражда, да тренират деца. Въпросът е, че много рязко просто приключиха нещата. Ето сега чета, колегите от Спортал са пуснали, президентът Румен Радев ще удостои с почетни плакети състезателите от мъжкия национален отбор на България по волейбол, треньорския щаб и Българската федерация по волейбол. Събитието ще се проведе от 11 часа на церемония в гербовата зала на Дондуков 2 и ще бъде излъчвано така. Разкош. Да, това е. Нали, да. За тях е супер, пак ти казвам, защото те не са си мечтали това нещо да им се случи и за тях това уважение е много хубаво, което го получават. Те обаче самите не си дават сметка, че това е заради трупането на политически дивиденд, от който и да ги кани там и така нататък. Не знам. Това е положението. Да, между другото, само да кажем, че Русия не участва на първенството. Просто сетих, като прочетох тази новина, по обясними причини не участваха. Радо Стойчев в интервюто за теб каза, че първенството не е било на много високо ниво, чисто професионално погледнато. Сега толкова успял специалист, може да се доверим на това. Няма проблем. Сигурно и 94-та световното първенство не е било най-доброто в историята на футбола. Не беше, аз го помня. Но така е, добре, такъв е момента. И тия моменти трябва да се използват. Да, това е майсторлъка. Ти можеш да имаш най-силния отбор, обаче ако в същото първенство има още 8 ата, ти какво правиш? Да. Мога да не играеш 8 на финал. Четвърт финал, извинявам се. И Владо Николов каза нещо такова, че има 4, 5, 6 отбора, които са може би по-добри от нас. 5, да. Не си разгърнаха потенциал и бразилците. Не знам какво се случва с французите, да. Японците казват, че са много добри, сигурно е така. Сърбите ги коментирахме, че са в тежка криза. Руснаците нормално са изолирани и не играят. Интересен е хода с Моли Николов, като казах. Руснаците отиде да играе в Русия. Той твърди, че е правилно решение, защото ще може да е титуляр. Да. Нали така? Правилно е. Той е в отбора на Пламен Константинов. Да. Въпреки, че някога Владо Николов и Пламен не са си говорили, ето, че сина му ще тренира. Те са изгладили отношенията, но... Тук има много важен момент с това между Пламен и Владо. Така. И двамата души, независимо от тези отношения или липса на такива, се биеха за герба и за знамето. Да. Това е... Патриоти, двамата сериозно. Нали, аз, между другото, нито един от двамата не съм чул никога. Боли ме, не мога да изляза. А ги е боляло със сигурност. А ги е боляло зверски. Гледаш като роботи сега вече на... Може и да не са могли да се гледат в някакъв момент, но на терена личеше. Тоест, можело е да проличи в някакъв поглед, ако ги гледаш цял матч, нали, но това, когато се отнасяше за това да се играе за България, нямаше его. Дава възможност за това да играеш и до по-дълги години. Имаме пример с немската звезда, огледахме, Грозер играеше на 40-41. Да. Играеше от италианците, също мисля, че имаше някой друг ветеран, може и да греша. Има такива играчи, тъй че тези момчета, дето се вика, могат още 15 години отгоре да играят. Айде, да кажем 10. 10 със сигурност на това ниво. Ето сега друга новина. Виждам, че Левски София ще посрещне своите, или ги посрещна вече, посреща своите герои.
момчета, които бяха част от отбора и са минали или още са в Левски. Възможно ли е сега да имат трансферна лавина на тези играчи? Ето, примерно, Дамян Колев е либеро на Левски. Не. Няма да го вземат някъде навънка да отиде, ще играе още една година тук поне. Не, реално всички играчи вече имат отбори. Не съм наясно, има ли трансферен прозорец, как се... Именно всеки един от тях вече е подписал договори, клубовете ги чакат. Всеки един от тях, голяма част от отбора вече ще бъде в италианското първенство и там ще види вече какво е жестока конкуренция във всяка седмица. Което пък е супер за националния отбор, защото тези момчета, вече мъже, ще играят и ще тренират в много добри условия, с много добри специалисти на страхотен интензитет всяка седмица, а не само лятото. Да, и по време на тренировката, както се казва, от другата страна на мрежата ще има някой много добър. Ти трябва да се бориш за твоето място с някой много добър. Точно и така. Нищо няма да ти е лесно дадено, защото ти ще трябва да се така да се сравноваваш с добри състезатели. Ще ми се да кажем нещо и за женското направление, както се казва в случая. Големи успехи на девойките, огромни успехи, световни титли. Тук ми гостува Пушката, който станал световен шампион, пък и дъщеря му също. Да. Много хубава, пак семейна история. Но за мен е малко пародийно изглежда първенството в България. Колко отбора играят? 6 ли са? Колко са? 8. Има 8, има някакви отбори, които са супер нови имена, звучащи странно малко, цека, но нищо да е там, как се казва отбора. Достойни за уважение, да. Всеки един от тях, който изобщо инвестира пари в абсолютно волейбол. Огромно уважение. Дано и там тази вълна момичета пищят като видят Мони Николов и брат му, но да почнат и да тренират волейбол повече. Те някои от тях тренират. Въпросът е, че някакси ние и в женското направление не успяхме да използваме няколко вълни, в които имахме страхотно талантливи състезатели, които можеха да запалят и можеше да направят нещо за това. Още повече момичета да се запалят, да започнат да тренират, но факт е, че женското направление привлича по-малко интерес и от рекламодатели, и от спонсори. И това пак е на база резултатите, а то някакси скачени съдове се. Тоест ти трябва да имаш резултат, за да почне някой да те вижда и да... Може ли да се излъска сега българската лига? Дори говори и за мъжете. Споменахме жените, но и мъжете да се попълни залите, спонсорите да си отворят очите, да видят, че този спорт така лови окото. Хората го харесват. Аз ще дам пример, не знам дали е редно, но тук с нашия ефир рекламодателите веднага живнаха, когато видяха волейбол и тази еуфория. Медиите бълват всички телевизии, трите телевизии, големите телевизии даваха матч, който Макс Спорт по принцип излъчваше първенството. Да. Реално в 4 ефира, 4 телевизии можеше да си сменяш. Ако първия гейм не ти върви, сменяш на другия канал, на втория, третия, тук виж по нова върви, тук ще гледаме матча. Или съм прекалено така оптимистично настроен? Според мен първенството върви в някаква добра посока. То факт. И между другото, за това трябва да отдадем заслуженото на Хебър, който вече не играе тази роля, защото откакто Хебър започна да привлича всички тези звезди, всички останали започнаха да инвестират повече, защото видяха, че няма как да стане иначе. Тоест трябва да догонват. И това направи самото първенство по-интересно, това направи конкуренцията по-висока. Според мен посещаемостта не е толкова лоша до сега. Първенството върви в някаква добра посока. Факт е, че след като пък Хебър фалира в вида, в който беше, веднага всички отбори видяха, че ще може и с по-свити бюджети да станат нещата. Сега според мен това, което трябва да се използва, е наистина тази вълна, за да се дръпнат още някакви спонсори, рекламодатели и така нататък. И да имаш силен отбор, в който да даваш шанс обаче и на малките да израстват това, което направиха в Левски. Ето, да не звучи като реклама, но това, което прави и ЦСК, това, което прави Берое, дава се възможност на младите играчи да влизат и да са в огъня.
Хубаво е, че в едно силно първенство. Това трябва да кажа. Споменахме ЦСКА, защото българския спорт има два стълба с най-много фенове, с най-много привърженици, сините, червените. Ще потрънат ли нещата и там на по-високо ниво? Имаме един човек с апостолска роля, Александър Попов. Адмирация винаги сме го изтъквали, че като видиш някой така се бори с зъби и ногти за някаква кауза е много хубаво и заслужава уважение. Да, и наистина огромно уважение за Александър Попов, заради когото ЦСКА го има изобщо днес. Те също имаха представители, минали през тях играчи на световното, да не пропускаме точно това. Точно така, Георги Татаров беше човек, който... Има Димитър Димитров, който в тази конкуренция нямаше как да влезе явно, но играч, който той 30 точки си ги прави от Махдет, викат хората. Надявам се, за съжаление, Александър Попов и ЦСКА продължават да срещат трудности с финансирането. Може да използваме и ефира на Дарик Радио в момента, за да кажем на хората от бизнеса да погледнат отново натам. Да погледнат отново към ЦСКА, защото това е място, където винаги са израствали големи имена в този спорт. Да, говорим за волейбол, разбира се, във всеки един от спортовете, но конкретно говорейки за волейбол... Давид Давидов каза, когато говорих с него, каза, те са дали най-големите имена. Дори така го каза. В исторически план, да. В миналото и което беше много фер, нали, защото какво значение има... Нека и съперника, конкуренцията ражда качеството, нали. Нали, в крайна сметка борбата е националния отбор и там не сме сини, зелени, червени и жълти. Абсолютно. И много силно се надявам наистина тази вълна да отприщи някакъв спонсорски интерес, не само по време на световното. Да не е кампанино. Да не е кампанино, а някои спонсори да кажат, я чакай да видя, аз тия пари ги вкарвам в еди какво си, що не пробвам аз да ги давам в волейбола. Без значение дали ЦСКА или в някой по-малък град, където да речем няма някакъв добре изразен спорт, т.е. добре развит и така нататък. В Италия волейбол е спорт, който в по-малките градове, така регионални, те не са малки градовете, но там е развит. Точно така. И в големите, но наистина в много малки градчета, пак казвам, в Италия не са толкова малки, но успяват точно на такива места да запалят публиката, където нямат силен футболен отбор, да акцентират върху волейбола. Хората са го измислили. Италианците, както знаем, много неща са измислили по много добър начин. Към края на разговора сме да обърнем внимание на треньора Бленджини от гледна точка на това, има ли опасност да вземе да си не изглежда така, но да си събере багажа и да си тръгне по някакъв повод. Аз не вярвам, защото той самия си дава сметка, че плодове още могат да се берат с този отбор и както ти самия каза, той самия пожела да води този отбор. И след като още на втората година играеш финал на световно първенство с супер млад отбор, който дори още не си е показал пълния потенциал, аз лично не бих си тръгнал. И той вероятно няма да го направи. Вчера показа така умения на българи юнаци, викаше пред публиката. Добре, сега за теб, като човек, който е видял и по лошите моменти във волейбола, по-голяма ли е насладата сега, защото ако печелиш всеки път, то човек се насища, така е направен, но по-сладко ли е, когато си видял и другата страна на монетата? Категорично е по-сладко, а още по-сладкото е, че ти виждаш защо се е получило. Тоест, ти си бил свидетел на процеса и това знаеш, че не е фойерверк. Тоест, това нещо ще се случва пак. Не казвам, че пак ще играем финал. Може да не играем финал, но може да играем отново полуфинал. Може да играем финал и да го спечелим. Може да играем финал и да го спечелим, да си го пожелаем. Да. Дай Боже. Но ти виждаш, че вече процеса е сменен. И това е важното. Тоест, има някаква основа изградена за това нещо. Не е просто защото са се родили някакви играчи. Да, ти без играчи няма как да става, да направиш резултат. Въпросът е, че тези играчи са излезнали благодарение на някаква система, която работи. Как биха се развили нещата, тук ще вкарам интригата, ако в отбора бяха Казийски и Цецо Соколов?
Казийски нямаше да иска да играе, според мен. Да, ясно да, ако връщат в някакъв друг свят, Казийски иска да играе в националния отбор. След толкова години, които за съжаление не игра, по една или друга причина. Представяш какъв потенциал имаме, след като две супер звезди в световния волейбол, макар и вече застаряващи, не са в отбора и ние сме втори в света. Не мога да влизам в тая теория на вероятностите. Със сигурност Цецо особено можеше много да помогне, не казвам, че Матей не можеше. Но предвид това, че ние тази година, а и миналата, срещаме проблеми с намирането на константен диагонал на разпределителя и заради това се наложи на Бленджини да смени цялата система на игра, да играем с трима посрещачи в лицето на Мартин Атанасов, Алекс Николов и Спарухов, т.е. да не играем с класически диагонал, което пак сработи, е гениален ход. Изобщо това нещо да се случи за 2 месеца лятна пауза. Ти нали си представяш това нещо как се случва за толкова малко време, с толкова млад отбор, с малко играчи. Това е абсолютно чудо за мен, това, което се случи. А може ли сега да ни хванат с пътиите и да знаят, че играем така и да трябва да търсиме друг вариант? Но те са видяли, че играем още на първия матч. Не е до спатиите. Преди първия матч са знаели. Не е до... Да. Тези отбори вече... Скочи 3.30 ти тогава да видим, да. Всички знаеха, че най-много топки ще се дават на Алекс Николов, но той правеше 30 на матч. Не е Всички знаем, че разпределителят ни е нестандартен, но те нека си знаят, няма проблем. Знаят, че бие силен сервис, добре. Разузнаването в днешния волейбол, и въобще в днешния спорт, знаеш, че... Особено във волейбола е абсолютно супер важно е и вече много малко неща остават скрити. Мога да остане скрито, ако случайно извадиш някакъв супер талант, който е играл, да речем, тук в Локомотив Авия. Този сезон изведнъж е избухнал, пускаш го и на първите мачове дори мисля, и това не може да се съперника случи не знае какво се случва, но и дори и това не може да се случи. Защото при тази всичко се излъчва, предава, как да стане. Казийски ще играе ли за Локомотив Авия, понеже ги спомена? Ще играе и това беше другата тема, която исках да повдигна във връзка с интереса, с първенството. Да, те са много симпатична публиката на Локопол. Видях, че пълнат залата. Те нямат традиции в този спорт. Чак такива големи в последните имаха преди, в последните години нямат, да. Но това е един страхотен шанс, защото Пловдив е втория по големина град в България. Децата, т.е. защото Пловдив в момента и в последните години бере плодовете от женското направление. Но Пловдив има огромен потенциал за това да направи волейболисти в мъжкото направление. И финала на Локомотив през изминалия сезон, пристигането на Казийски, целият този хайп, който има сега покрай националния отбор, може да направи така, че изведнъж много деца да отидат да почукат на залата и да кажат: искам да тренирам волейбол, а не нещо друго. Кръга на шегата в Пловдив винаги е топло почти, така че зимата няма да мръзнат по залите, ако са направени хубави. В Пловдив има и условия, между другото. Да. Това е основното, че има вече 2-3 зали хубави, с много добри условия. Ремонтира се в момента и зала строител. Това стават 3 или 4 зали, което е разкошно и това нещо трябва да се използва. Нали, този клуб конкретно трябва да започне, а този клуб, т.е. хората, които стоят зад него, Ивайло Константинов като финансов, Марек Дупница. Точно така. Те развиваха това нещо в един много по-малък град като Дупница, с много по-малък потенциал като брой деца, имам предвид, и го правиха много добре. И Пловдив е една прекрасна възможност, защото Пловдив е 5-6 пъти по-голям от Дупница, може и 10 да е. Тоест ще има 10 пъти повече деца като възможност. Абсолютно. За финал един въпрос ти задавам, понеже и днес Павлова ме помоли. Пътували сте в Полша, Гданск, някакво много странно пътуване сте имали. Какви спомени имаш тогава за Световната лига? Става дума за финал на 2011 ли е, четвърка ли е? Шестица в Гданск. Това бяха първите финали с Радо Стойчев. Ние тогава пътувахме 5 тръгнахме в общи линии. Единия ден ни казаха: може да отидете на финалната шестица в Гданск, обаче тръгването е утре в 8 часа. Самолет до Варшава и след това рентакар. Тръгнахме тогава с Пепи Бакърджиев, Гери Гунчева, Инес и тогавашното пресъташе на федерацията Мери Джерекарова. Тръгнахме с този рентакар от Варшава до Гданск, беше 5 часа.
аз в някакъв момент им казах: хора, ние няма да можем да хванем матч, поне да спрем на някакво крайпътно, за да го гледаме. Стигнахме с някакви кански усилия за края на четвъртия гейм и началото на петия. Но беше много готини емоции като цяло. Да, както и колегите, които успяха да отидат до Филипините. Те така май тръгнаха в последния момент, като гледам. Но история се пишеше и е много сладко и приятно това, което се случи. Много ти благодаря за това гостуване. Винаги уважавам, когато говоря с хора, които разбират материята и както аз научих много неща за играта, така предполагам, че и хората, които са ни гледали, тези, които са ни слушали, също надявам се да сме били неприятни с малко по-различен подход към това, което стана на световното, нали, не толкова истерично, в което нямаше нищо лошо. Разбира се, малко да забавиме топката и да погледнем напред, наистина дано продължи развитието на този отбор и на този спорт, защото той си е много наш и го харесваме и очевидно пък ни се и отдава. Да, крайна сметка. Да се надяваме. Много ти благодаря. Петър Стоянов бе гост на Дарик Радио и подкаст в ефира. Милена Елчева бе на звукорежисьорския пулт. Юрий Яковлев беше нашия видеорежисьор. Аз съм Стефан Стоянов и ви пожелавам приятен ден с програмата на Дарик Радио. Тя ще е доста наситена от спортно отношение от тук насетне. Разбира се, и сайта dsport.bg предлага много футбол и спорт за всички любители на тези неща.